Звъни звънеца зад вратата, с дневника излиза госпожата. Нека ви разкажа аз тогава, как в училище купона става. Двамата овчат в ъгъла солети и се крият зад гърба на трети. Друг си остри тъпите моливи, в саксията цветя красиви. Жулиета пише SMS-и до Ромео с въпрос къде си. Той през 3 диоптъра я гледа и си ближе хитро сландолета. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. Кача нещо зубри, а Елвира като много важна се гримира. Венци дърпа плитката на Яна и полита тъпки към тавана. Обстановката така гореща, някой щракаш GSM отсреща. Всички при директорката строга, май ще ходим скоро по тревога. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. Ей! Благодаря!